средата на лятото Рали Хеброс в Пловдив. Още едно състезание, в което надпреварата започва от центъра на града. Тук всички фенове вечерта, преди първия ден на състезанието, имаха възможност да видят състезателните кули, след което на следващия ден битката се пренесе по отсечките, като голяма част от тях, виждате, със съвсем нов асфалт. Отново Румен Дунев срещу Вилхем Кънчев. Битката в А6 в средата на сезона стигна апогея си. Двамата се бориха за всяка секунда, извади лош късмет Вилхем в самия край на състезанието, когато му свърши бензина в средата на тази отсечка и той финишира по системата Супер Рали. Ново завръщане в челото пробва Георги Янакиев. Много усилия хвърли той в адаптацията, както ви казах, към автомобилите от класа N4, доста различни от тези, с които се бе състезавал до момента. Спукана гума в предпоследната отсечка за Ясен Попов го лиши от шанс за място на подиума. Водеше той оспорвана борба с Георги Танев за тази трета позиция в генералното класиране. Загуби една минута заради спуканата гума и оттам нататък трябваше да мисли как запази четвъртото място. Второто минаване на тази отсечка, Ясен Попов с здрава предна дясна гума, но без калник. И третото място бе за Георги Танев. Много сериозни усилия хвърли той в битката с националния шампион на България за 2005 година. Успя да я спечели. Вижте колко високо е темпото по гладки и нов асфалт на отсечките на Рали Хеброс. Минимална разлика между Крум Дончев и Димитър Илиев в края на първия ден на Рали Хеброс. Много интересна ситуация между двамата в края на този ден. Крум беше скептично настроен, че ще успее да стопи аванса на Димитър Илиев. От друга страна пък водача в класирането каза, че разликата е прекалено малка и той се притеснява от атака на Дончев в неделните отсечки на Рали Хеброс. В крайна сметка прогнозата на Димитър Илиев се оказа по-точна. Крум наистина се опита да го догони, но Илиев се приближаваше към петата си поредна победа в националния рали шампионат. Естествено, всички негови съперници искаха да стопят аванса му и да се опитат да сложат край на победната му серия. Това обаче не им се отдаде и в Пловдив. Въпреки отново оспорваната битка с Крум Дончев, с Георги Танев и с Ясен Попов, отново победа за Димитър Илиев на 6 секунди и 9 десети само зад него Крум Дончев. Георги Танев на подиума, зад него Ясен Попов и Янакиев. Румен Дунев, Илия Царски и Георги Гераджиев взеха точки. Румен Дунев отново първо място в А6.